Някак си неусетно мина времето и ето, че в днескашния хубав слънчев есенен ден отново сме заедно и даваме старт на есенния традиционен, вече с 20 годишна история, разградски панаир. И на панаир като на панаир, с една молба към младите майки и татковци, нека да подготвят фонда, който е необходим за техните деца, с молба към бабите и към дядовци, нека да бъдем достатъчно старателни, за да може да удовлетворим абсолютно всички желания на нашите деца и внуци. Над 100 търговци на спортни стоки, ученически пособия и лакомства са разположили сергиите си по алеите на градския парк. Тълпите обаче са предимно от възрастни смълчугани, които се редят за атракционите. Във всяка от панаирните вечери ще има концерт на открито. Празникът беше открит от Капански ансамбъл. Следващите вечери разградчани ще видят концерт и на музикално-танцова група от украинския град Херсон. Празниците ще бъдат закрити с популярен концерт на разградските симфоници под диригентството на Красен Иванов.